Това видео достига до вас благодарение на моите партньори от Desktop.bg. Използвайте промокод КАМАЗ, за да получите 3 до 6% отстъпка при покупка в техният сайт. Като по този начин помагате на мен и каналът ми. Люпингуите Purple Crown. Yes, това е отговора, който ви трябваше. Синьо прасе с лилава корона. Ние не ставаме за кмет. Ето за това тази игра е толкова епична. Дами и господа, здравейте и добре дошли в това спонсорирано видео. Днес ще разгледаме тази игричка, наречена Reigns. Тя е изключително специална поради няколко причини. Тя е спечелила първо място на Google Play Indie Games контеста в Европа. Освен това, тя е налична за Android и е платена. Ще има линк долу в описанието, от който може да си я купите и свалите. Та тази игричка е един много интересен карт кликър. Както виждате, тук имаме ситуация, в която ние имаме два отговора. Може да отговорим така или така, като всяка следваща ситуация зависи от нашият отговор сега. Също така, тези статове, които виждате отгоре, се влияят пряко от нашите отговори, така че нито един от тях не трябва да пада ниско долу. И забелязахме с Никича, че не трябва да се дигат максимално нагоре. Например, ако църквата стане прекалено силна, става тежък штоинг. Освен това, забравих да кажа, ние сме крал Джордж и сме кмет. Затова, нека започнем с тази игричка и този сценарий. There's been a robbery. The treasure's been attacked by a bold gang. Значи има гангстерионата, които се мъчат да ни откраднат златото. Добре, нека питаме дали са негови приятели. Като тук стана тежък, що видяхте, парите ни паднаха и накрая сме открили половината от съкровището. Окей, нека видим какво е следващото нещо. Това е Седрик Рид. Рид. Седрик Рид. The Queen of the South is offering you 40 books. Аха. Та тук имаме възможност да построим библиотека. Ако отговорим с да, най-вероятно парите ни ще паднат и тези неща тук ще се вдигнат. Ако отговорим с не, най-вероятно тези неща ще паднат. Добре, нека отговорим с да. Нека харчим малко пари и виждате, тук ни се вдигнаха тежко тези неща. Това е нашият клон, Бархат. Would you like to play Red Dwarf, my lord? Let's start with a small bet. I don't want to ruin you. Не. The river drop is dry again. We should build a dam. Ако построим язовир, това предполагам ще не взема доста пари, но нека се пак да пробваме и от да, тук стана тежък стоинг. А сега са намерили злато в реката, окей. Нека го споделим е така, за да вдигнем тези показатели. И после ще трябва да измислим нещо за парите. Както виждате, в момента нашите неща тук са много хелти. Актариус the Seer. Добре, това е някакъв гадател. Нека направим и така стоинг и да видим какво ни предлага той. The black market is Трайвинг, аха. Добре, нека изпратим армията и да си дигнем малко парите по този начин. Fear the blackbird, it won't bring any good news. Окей. Значи трябва да се страхуваме от черната птица. Ха! Значи са открили някаква крипта под замъка. Добре, нека влезем вътре. Какво има ето тук? Enter the dungeon. Добре, трябва да изберем златната врата или вратата на Мери Кюри. Хе-хе, нека изберем златната врата. О, и тук има съкровище. Нека го отворим. Штоинг! Да вземем ключа. Open the door with the key. Окей, нека отключим. И може да се върнем обратно в замъка. Добре. Та вдигнахме доста неща по този начин, както виждате. Значи заплатите на войската не са прекалено ниски. Може да изберем да засилим войската, като по този начин ще загубим малко пари. Или да загубим част от войската. Знаете ли какво? Нека засилим войската. И това е черната птица, от която трябва да се страхуваме. Значи са ни разбили гарнизона от юга. Добре, може да изпратим пари или да ги игнорираме. Ако ги игнорираме, ще загубим предполагам част от тези неща. Ако пратим пари, ще има штоинг с нашата валута. Добре, нека пратим пари. Нека не се занимавам с глупости. You're governing like a loser. Моля? Дей, скъм аз такъв. Борхат, е сега ще бъдеш приплеснат, моето момче. Та, това ми харесва, няма да пипаш нищо. Yeah, let's just dance like ducks. What? То сериозно ли ми говори така? Вау, мисля, че това тук трябва да бъде тежко приплеснат. Хората искат драма и шоу. Ще им дам шоу, като ти отрежа главата, Борхат. Скамазнякис. Добре, да, нека правим и така. И... The Trump. Govern like a winner.
Сериозно ли имаше achievement, който беше да тръмп? Вау! One of your decisions will kill thousands of innocent. Кое от всичките по-специално? What? Това е преврат? Няма преврат. Ясно защо стана преврата. Джордж Тръмп стана тежък штонг с него. Да, това беше Джордж Тръмп, който управлява от 698 година до 710 година. Муап, муап, муап. Продължаваме с следващия цар, който е Хари. Цар Хари. Който управляваме това кралство както никога до сега. We want to build a new marketplace. Мамкал. Добре, нека отворим нов пазар. Да стане штонг. A giant is shaking the ground near Pavoli. Да изпратим ли тези или тези? Окей, нека изпратим тези штонговици и виждате, тези показатели паднаха доста. Вау, трябваше да изпратим армията, за да го приплеснат тежко. There are too many people to execute. А? Трябва ти помощ от армията, за да екзекутираш хора? Ако отговорим с не... Вау, мислех, че това ще се вдигне, понеже не екзекутираме хора. Както и да е. Heard strange noises in the castle last night. We should have more guards patrolling. Не. Нека не слагаме още гардове. The miners are refusing to dig in the mine. They want a raise. Окей, нека повишим заплатите им малко. От коя страна на пътя трябва да минават каручите? Лява или дясна? Нека отговорим с лява и не знам защо му спечелихме пари от това. Окей. I know you're totally ignorant about the economy, but would you mind making an... Окей, нека направим штонинг. По този начин ще дигнем малко тези показатели. Уф, уфи, уфи, уф! Добре, съгласни сме. Добре, научиме малко неща. Нека видим. Pronouncing the holy word с гандо. С гандо. In the western fashion. Зламво или... Ахбоеп. Добре, нека отговорим и така. Лапуеп. Now what would you like to learn? I don't know. Не знам какво искам да науча. Да. Well, the dice you never lose again at the red dwarf. Аха, значи повече няма да губим срещу този червения кон. Така че може да правим някакви щонговите с него. Our flag should be changed. Защо да си променя флага? Окей. Okay. It's really not fashionable. What are the options? Нека ни какви са опциите. A brown spade on a grey sky. Wow. Something else ми трябва. Red cross on a golden field. Какво друго имаме? Orange cannon on the green canvas. Добре, ако отговорим така, може би ще си дигнем армията, но всичко останало ще падне. Нека ми какво друго имаме. What about blue pink with a purple crown? Yes, това е отговора, който ми трябваше. Синьо прасе с лилава корона. Йоп, това е. Всичко ни падна. Вау, ние сме супер лош кмет в момента. Ние не ставаме за кмет. I found blue and brown mushrooms in the forest. The blue one seems edible. Нека пробваме синята. Гъва и в момента ще стане штонг, ми се струва. Отключихме две неща. Ето за това тази игра е толкова епична. В момента изядохме тази гъба, която, нали, сещате какви гъби са това. И виждаме нашия рицар с тежки штонговици. О, бой. Това е епично. Your mines are not providing enough iron ore to make our weapons. We have to buy them abroad. Нека не купуваме това за сега. Всеки изглежда като тежък заек. People are starving my word. The price of the bread is too high. Добре, нека я намалим малко и тук стана штоинг. Your country is ruined my word. Добре. Мисля, че стана тежък штоинг. Дори името ни се промени. Harry the Dazed. Не сме тежък наркоман в момента. Тук стана штоинг обаче. Държавата ни фалира. Муап, муап, муап. Мисля, че тук стана штоинг. И кучета ни яли. Само че и те ще се надрусат, ако гръзат малко от моето месо. Но дами и господа, това ще бъде всичко от това спонсорирано видео. Ако това ви е харесало, моля приплеснете лайк бутона. Също така не забравяйте да се абонирате и с вас. Ще се видим следващия път за още скамази. Чао, чао!